Не човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден с едно единствено изключение давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 290. Заяви какво искаш. Заяви какво искаш. Някои от клиентите ми идват при мен и ми казват: не искам да пуша. Не искам да се притеснявам, когато говоря пред хора. Не искам да съм дебел. Това веднага ми подсказва една основна причина, защо не им се получават нещата. Нека направим един прост експеримент. Не мисли за синьо. За какво помисли? Когато формулираме какво не искаме, ние насочваме мозъка си към него. Когато майка каже на детето си: не изпускай чинията, това е всъщност заповедна форма за детето да изпусне чинията. Същото е да ти кажа: не пуши цигари, не мисли за синьо. Това, което можеш да направиш, е да заявиш какво искаш. Колкото по-ясно и точно го направиш, толкова по-лесно мозъкът ти ще намери нужните ресурси. Искам да съм уверен, когато говоря пред хора. Искам да съм във форма. Мисли си за червено. Дръж здраво чинията.